Здравейте, приятели! Аз съм Виктория, добре дошли в моя канал и новото видео. Днес е 8 март и вероятно ще ходим да се разхождаме някъде в центъра и като цяло ще ви взема на един уикенд влог. Навън времето е, приятели, просто уникално. Грее слънчице, топличко е. Това е закуската, която направих на мама и сега ще я занеса в леглото. Тя се събуди, но не знае за нея, така че сега ще я изненадаме. Също така преди закуската и подарих ето тази картичка и ето това зюмбилче, което мирише просто уникално. Приятели, сега е 2:30, последно ви се бях включила към 10. Може би и аз сега имам частично празник, защото получих подарък от тате, сега ще ви го покажа. Сол де Жанейро 68, много съм благодарна. И сега нека не се бавим повече, ами да тръгваме. Сега ще се обличаме и мислим да се разходим и да отидем до някаква сладкарница Glory Hall в центъра. Там има донати и е доста нашумяла напоследък, аз доколкото разбрах. И разбира се, ние ще отидем да проверим и да пробваме донатите. Приятели, току-що излязох от банята, защото имах гениалната идея да се изкъпя преди да тръгнем. Не знам защо, но искам да се чувствам така по-свежичко преди да тръгнем. Но сега се мая с едно много хубаво кремче и се обличаме и тръгваме. Сложих си парфюм и сложих си гривничката и сме готови да тръгваме. На Google Maps ни го дава с 305 и после с трамвай, обаче най-вероятно ние ще си намерим друг начин да стигнем до това място, където правят донатите. Току-що слязохме от 213, сега си чакаме тролея, който идва след около 5 минути. Вече сме пред Glory Hall, обаче има опашка. Поръчахме ги и сега чакаме да си ги вземем. Седнахме на една пейка в парка и сега ще ги ядем. Изглеждат много добре. Уникално е, приятели, уникално! Изядохме всички донати, бяха уникално вкусни и определено ще повторим. Седнахме да хапнем в едно заведение. Навечеряхме се и сега с мама и тата чакаме на спирката за автобуса, обаче ще се прибера само аз, защото мама и тата ще ходят на театър, така че след 4 минути ми идва 213, хващам го и се прибирам в къщи. Току-що слязох от автобуса и до 2 минути съм си вкъщи.
Приятели, то стана късно, аз тотално забравих да си приключа влога, но сега ще го направя, така че това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да ме подкрепите, като цъкнете палчето нагоре и се абонирате за моя канал, ако още не сте, разбира се. Чао и до нови срещи!